Ще казвам добър ден на господин Талев и му честите професионалния празник. Добър ден на вас и на вашите зрители. Благодаря. Сега ще разгледаме първо казуса с ареста на Бойко Борисов, по който съда се произнесе на първа инстанция, след което закриването на спецправосъдието и да потърсим има ли някаква връзка в цялата история. Предлагам да видим само кратък откъс с видео, което съм извадил основни, нали, аргументи в решението на, съ... на съдята Николай Урумов. Да видим. Софийският районен съд обяви за незаконен ареста на Бойко Борисов на 17 март. Мевере е осъдено да му плати 300 лева разноски за адвокат. До момента на задържането на лицето Борисов не е събрано нито едно годно доказателство или доказателство на средство, което да сочи вероятната му съпричастност към осъществяване на престъплението изнудване, пише в решението си съдя Николай Урумов. Съдята обяснява, че по делото за изнудване на Васил Бошков е разпитан като свидетел премьерът Кирил Петков. Той обаче не е посочил по никакъв начин, че е бил свидетел на извършване на престъпление или че знае конкретни факти, които да са относими към извършено престъпление от Борисов, пише още съдът. Цитират се показанията на секретарката на Горанов, че многократно е виждала лицето Бошков да посещава кабинета на министъра. Срещите били по инициатива на Бошков, който винаги е бил сам, само с пора в ръка и никога не го е виждала да носи турби, пликове или друг багаж в ръцете си. Съдът пише, че не може да се подмине и фактът, че по делото са на лице сведени от свидетеля Васил Бошков, за които няма яснота по какъв начин са поступили по делото тъй като те не са снети от полицейски орган, а представляват едностранно писмено волеизявление на лицето, с което същият е отговорил на поставени немо въпроси, неизвестно от кого. Според съда не е направен опит сведенията от Бошков да бъдат проверени за достоверност. По време на самото претърсване, направено преди ареста, не са намерени никакви доказателства, за това не може да се приеме и, че претърсването е основание за задържане, допълва съдът. Съдята критикува и самото изписване на заповедта и че от формулировката и не става ясно защо е бил задържан Борисов. Решението не е окончателно и МВР може да го атакува пред административния съд в София. Сега аз към, към този момент не знам дали МВР ще атакува решението на съда, но на вас как ви се струва? Това е възможно ли е въобще да го атакува и да се получи нещо по-различно? Министър, председателя Кирил Петков, не министър на вътрешните работи, подчертавам, mm -hmm. вече, вече, заяви, че ще обжал решението на съда, което отново показва някакво доста странно отношение и доста странно правосъзнание о, о, о нашия премьер. Казвам го за съжаление, защото административния а, заповета за задържане в крайна сметка е издаден от инспектора в МВР. Ако някой е компетентен да обжалва решението на Софийския съд, това е на вътрешните работи, а министър председателя казва, че той ще обжалва. Сякаш той е издал заповедта, което поражда подозрения, че именно по негово разпореждане е извършен този арест, което също е аргумент в подкрепа на теста за незаконосообразност на, на, тази заповед. Поражда и съмнение, аз не, съм запознат с това изказано е на господин премьера, но поражда съмнение или че той е не познава устройство на държавата или че може би ще си позволи натиск, ако да речем съответния полицай да реши да не обжава. Ами тези тези съмнения бяха породени още когато се разбра, че повода да бъдат задържани господин Борисов, господин Горанов и госпожа Арнудова са били свидетелски показания давани в кабинета на министр-председателя. Е, да, но каза се, че свидетелските му показания не са и точно свидетелски, защото той не е бил свидетел. Това е ясно казано в мотивите на съда. Това, това се говореше от, от самото начало, и в този смисъл а, да се върнем на първоначалния mm -hmm. ви въпрос: очевидно, политическа воля има за обжалване на това, на това решение. То, очевидно, цялото българско общество видя, че цялата процедура е политическа и не случайно 61%. Mm -hmm. Според проучване, мисля, че беше налфарицър, че казаха, че не одобряват арест, те, тези три ареста, защото ги смятат за политически. А, но в същото време аз без не искам да изглеждам като, като наивник, но като юрист, при такава фактическа обстановка, не виждам как на втория станция би се стигнал до някакъв различен резултат от този, до който се стигна на първа. А при такава фактическа обстановка, <съща> да използвам вашата терминология, при положение, че господин примера е давал свидетелство, пък не е свидетел, той може ли да понесе някаква отговорност? Ами, вече зависи как се прецени дали той умишлено е подвел органите на МВР и дали съзнателно е обвинил в престъпление, човек набедил в престъпление, има такъв състав в наказателния кодекс, набеждаване в престъпление, въпрос на правна преценка. И дали, а пък органите на МВР, защо изобщо са тръгнали по такъв сигнал, е друг въпрос. Абсолютно а, друг а, въпрос а, сега. А добре, и сега, господин Бошков, в решението на съда, което ще видим как ще бъде обжалвано, а, пише, че не е ясно кой го е разпитал този човек и дали въобще е разпитван, а е подаден някакъв лист с въпроси и отговори. Ама вижте, това, това прокуратурата го говори от самото начало, че няма как да се образува наказателно производство по а, някакви хвърлени бомби от човек, който се укрива от правосъдието и които показания не са събрани по надлежен процесуален начин. Всички противници на прокуратурата обясняха, че това се прави умишлено с цел да бъде покриван на лидерът на ГЕРБ, който се явява в момента и лидер на опозицията в България. И сега съда им каза абсолютно същото. И тогава какво следва? Ами, тук ще си позволя малко черен хумор. Надявам се, че не следва закриване и на Софийски районен съд, както по бързата процедура беше закрито специализираното правосъдие. Аз наистина толкова бърза работа по толкова важен законопроект с толкова много параграфи и обсъждаш наистина такива значими обществени отношения. Във вторник да мине целия през правна комисия, в четвъртък вече да мине през пленарна зала да, си спомням отдавна да съм да. виждал, ако изобщо съм наблюдал такова нещо. Добре, а виждате ли, имате ли някакви притеснения относно закриването на специализираното правосъдие, че по този начин има хора включително, като и господин Бошков, не знам дали там е обект на... Със <laughs> сигурност е, той има повдигнати обвинения така, за организирана престъпна група, облугу, които облугу. до този момент се, глед, се гледаха от специализирания съд. И сега какво следва? Управляващите казват, че всичко е наред. Ами, като, като юрист мога да кажа, кои ще са непосредствените проблеми, които, впрочем, в а, правна комисия аз много внимателно проследих изцяло заседанията и на правна комисия, и в а, пленарна зала. В правна комисия съдите от специализираните съдилища им го казах. Какви са основните юридически проблеми с този законопроект? Ще трябва да започнат да се гледат делата от нови състави. Тъй като в а, закона, който гласуваха, пише, че се разхвалят по различни съдилища, съдите от закритите, специализиран, наказателен, специализиран апелативен наказателен съд. И това направи... А в същото време делата, всичките се, подхв... се прехвалят на Софийски градски съд uh -huh. и на Софийски апелативен съд. Тоест, а, а в закона, беше, беше пред някакво квотно разпределение на, съ, на съдиите, че ще се разхвърлят, че в а, Софийски градски съд ще бъдат преназначени до една четвърта от съдиите, в Софийския апелативен съд до една трета от съдиите. Тоест останалите три четвърти от, от, от специализирания съд, съответно останалите две трети от специализирания пелативен наказателен съд, ще отидат в други съдилища в страната. Това само по себе си поражда конституционен проблем, ще, би, ще се върнем на него по-нататък. Но, така или иначе, това означава, че голяма част от делата няма да могат да продължат да се гледат пред Софийски градски съд и пред Софийския пълтин. Също трябва да започнат отново, тъй като има принцип за неизменност на съдебния състав. И като се смени съдебния състав, започва делото от начало. В същото време има в наказателния кодекс така да абсолютна погасителна данност. Тоест, .е. независимо какви процесуални действия са предприяти по едно дело, след изтичането на хиз години, наказателната отговорност но обвиняването се погасява по давност и той не може да бъде преследван. То колко, чин, колко е? Чин а, високи са, са давностите, започват от 15 години, но така или иначе от друга страна пък става дела, въпрос за дела с изключително висока фактическа и правна сложност. А, по тях а, томовете с материалите са, са стотици и хиляди по, по едно дело. А, такова дело материалите по него се събират изключително Изключително сложно и бавно, тъй като трябва да се. От друга страна, трябва да се пазят правата на обвиняемия, за да не стане това основание за обжалване. И а, много, много години минава, докато се. се това, според вас, сега е отделно начало. По за, ключовите. За, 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 за голяма част от дел. делата, да. Сега защитниците, вносителите на законопроекта твърдяха, че как няма такова нещо, то си пише, че делата продължават да се, да се гледат от същите състави, как се гледат от същите състави, като. Три четвърти, съответно две трети от съдиите, да ги разхолиш в, съ, в съдилища, които не са компетентни да гледат тези дела. Да не говорим, че по наказателно процесуалния кодекс за, за по-тежки престъпления, каквито са тези от компетентност на специализирания наказателен съд, в съдебните състави задължително трябва да има съдебни заседатели. Тези съдебни заседатели са част от състава. Тях очевидно няма как да, да тръгнем да ги местим по страната и тях, така че тази теза, чисто юридически, за съжаление, е абсолютно несъстоятелна. Така че това ще е проблема с делата. Конституционният проблем, за който споменах, uh -huh. е, че голямо количество магистрати ще бъдат разместени из страната без а, тяхното желание против тяхната воля. Сега имаше в правна комисия бяха привикани защитници на законопракти от неправителствения сектор, които държаха изключи абсолютно скандален и неколегиален тон към магистрата. Им казваха, вие като сте идвали от страната, в София не ви беше проблем, сега ви е проблем, че ще ви местят от София някъде другаде. Е да, да, само че тези хора тогава са се обявили конкурси за заемане на магистратски места в София. Те са знали къде кандидатстват и си забили желание да се преместят от София. Сега, против волята им, ще ги местят някъде другаде, което е проблем в Конституцията и с правото на труд, и с правото на всеки гражданин да избира свободно. Къде да, къде да живее. Не ви просто напускате системата и точка, ако не ви харесва. Това е, очевидно пък е дискриминационен текст и представлява скрита форма на репресия спрямо тези магистрати, което също е проблем с Конституцията. Казват аргумента основния е, че просто не работи спецправосъдието. Вие как може да защитите а, правосъ... това този вид правосъдие, че работи? Ами казват го вносителите на този законопроект. Да, това е основно Наш, има нашите, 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 партньори... Даже, даже служи нещо повече, някои казва, то служи за рекет и натиск. Нашите партньори в Европейския съюз казват точно обратното. А, защото специализното правосъдие е създадено от 2012 година по препоръка на Европейската комисия, която казва, че трябва да има специализация на съставите, които се занимават с делата за организирана престъпност и за корупция по високи етажи на властта. 2012 година министър тогава на правосъдието е сегашния омбудсман, доцент доктор Диана Ковачева, стартира специализираното правосъдие с а, подсъдност единствено делата за организирана престъпност. Uh -huh. 2016 година службата за структурни реформи към Европейската комисия, която прави а, цялостен технически анализ и структурен на прокуратурата, издава препоръка. Делата за корупция по високите тази на властта да се прехвърлят в специализиран наказателен на съд, тъй като той е показал своята ефективност в делата за организирана престъпност. Направя това нещо от 2018 година. От 2018 година всичките мониторингови доклади по механизма за струнчество и проверка твърдят, че в, в положителна светлина разглеждат тези законодателни изменения. И в крайна сметка се стигна до заключението 2020 година, че България е изпълнила всичките си условия по мониторинговия механизъм и Европейската комисия ще препоръча този механизъм да бъде закрит. Сега, предстои междувременно се откри нов механизъм, който всички държави членки за, върхов... за върховенство на правото в Европейски съюз. И аз съм много любопитен как точно това закриване на специализираното правосъдие ще бъде интерпретирано в този доклад. Как ще бъде интерпретирано, интерпретиран ареста на лидера на опозицията, който бъде вен за незаконен? Как ще бъде интерпретирано това, че вътрешния министр э, издава заповеди журналисти във водещи национални медии да бъдат уволнени и, yeah, и, и, и те биват уволнявани и, и, и този момент вече беше посочен в а, доклада за състоянието на човешките права на Държавния департамент на САЩ. Така, Не смятам, че ще бъде пропуснат и в а, мониторинговия механизъм. И само да кажа, че а, през новия програмен пр период за европейските средства, вече отпускането на тези средства се обвързва с върховенството на закона и правото. И имаме ре, реална опасност, след като цял, цял година се бави приемането на този план за, за възстановяване и развитие. Има реално опасно средствата по него да бъдат блокирани въз основа на всички тези действия от последната година и от последните седмици дни, които наблюдаваме. На мен ми се струва, че цъка е една бомба с закъснител. Става въпрос за намесването на Европрокуратурата в арестите на бившия премьер, бившия финансов министр и пиара на ГЕРБ. Сега, самия господин Бошков не можа да обясни пред журналисти като какъв точно е разпитван от Европрокурори защото даже и вълста, каза Европрокуратурата се такова беше първоначалното през а в крайна сметка случая на Бошков, това, което той разказва, става въпрос за рекет, не за европейски средства. Има ли възможност да, си, да е използвано името на Европрокуратурата в този случай? Ами, аз ще говоря пак тю... и... Да. Аз ще говоря, пак тюрист. Ще ви прочета от рекламент 1939 от 2017 година за създаване на Европейската прокуратура. Какви са правомощите на, на тази структура и мисля, че нашите зрители са достатъчно интелигентни да си направят заключението. Член 22, параграф 1. Европейската прокуратура е компетентна по отношение на престъпленията, засягащи финансовите интереси на Съюз. Казва се по-нататък, че е компетентна и по отношение на престъпления, свързани с участие в престъпна организация, ако престъпната дейност на такава организация е насочена основно към извършването на въпросите финансови престъпления. И сега, особено интересен е параграф 4, който гласи Европейската прокуратура при никакви обстоятелства не е компетентна за престъпления, свързани с националните преки данъци, включително и за престъпления, които са неразривно свързани с тях. Защо mm -hmm. казвам, че това е много интересно? Защото управляващите и по този въпрос измениха смениха на няколко пъти теста. Отначало казаха, че а, са го разпитвали господин Бошков, а, тъй като той е твърдял, че е бил подложен на рекет от господин Борисов и, и останалите обвиняеми. Mm -hmm. След това, като видях, че се повдига доста така негативно обществена на реакция, че те едва ли не са вият адвокати и говорители на господин Бошков, който все пак какъвто и да е, всеки е невинен да доказва на противното, разбира се, но в момента има повдигнати 19 изключително тежки обвинения за така тежки да. престъпления и се укрили от правосъдното mm -hmm. в Дубай. И смениха тезата, и мисля, че господин Рашко вътрешния министр, каза, че а, всъщност а, те разследвали и Бошков и Борисов за участие в организирана престъпна група. Съвместно. На което Божко е да и коя е организираната престъпна група, в която биха могли господата Борисов и Горанов е, евентуално за данъците. И тук не, само, стигаме въпроса, че те са национални данъци изрично е казано в регламента, Разбраве. който си yes. благодаря господин Талев за това участие. Uh, уважаеми зрители, вие виждате новините на телевизия Скат след тях, продължаваме.